CX7. Правена е от колеги, 2-3 пъти са се опитвали да изключат AdBluetooth, обаче кара 500 км, светва пак всичко за AdBluetooth, хем е с изключен AdBlue модул и нямат решение за тази кола в провинцията. Колата дойде в София при нас, за да я оправим и повече да няма проблеми клиента. Ето е, Mazda CX7. Вижте каква красавица. Имате ли Mazda, обаждайте се, даваме 100% гаранция за всяка една кола, направена от нас. За всеки файл. Ето, работим с оригинални флексове, оригинални Think Toolmaster двойки. Всичко е платено, лицензите са ни платени. Ето, вързани с най-новите апдейти. 100% безопасно. Имаме оригинални аутотунери, дифоксове, кесове, кейтагове, абсолютно всичко. Айде маздичката с новия софтуер, край с проблемите на клиента. От Стара Загора идва чак в София да му направим колата. Мъчили са се, опитвали са се, нищо не са успяли да направят. Ние сега ще му направим. Край, повече няма да има аварийни режими, няма да търся AdBlue. Това е.